Ей, България в минутите след 9 в петък в рубриката ни Новите известни. Днес ви срещаме с Антония Сарафова. Преди 3 години тя започва със своите канали в социалните мрежи. Има една единствена цел – да запознава младите хора с правилата на закона за привличането. И сега става още по-интересно. По нейните думи, все повече хора в Европа започват да разчитат на положителните мисли и манифестирането за сбъдването на желанията си. Какво означава да манифестираш и какво е законът за привличането? Гледаме сега. Мога да повярвам, че споделям това нещо в интернет, обаче с ей това видео, едно единствено TikTok видео успях да изкарам 3 пъти повече пари, отколкото успях да изкарам от YouTube за 3 години. И ще ме питате как го направих. Закона за привличане. Закона за привличане има значение и се струва да го използвате. Защо? Защото когато бях на 17, за пръв път научих за него, исках да манифестирам мечтаната версия на себе си. Представи си, че тя е супер самоуверена и се получи. Толкова определено има страшно много спорно съдържание, но има също толкова хубаво, позитивно и образователно съдържание, като например цялата BookTok общност, която популяризира четенето на книги. Здравейте, казвам се Антония Сарафова, на 22 години съм и съм инфлуенсър в сферата на личностното развитие. В профилите си онлайн, в Facebook, Instagram, TikTok и YouTube засягам теми като духовността, закона за привличане, създаването на навици, както и четенето на книги. Хубавото нещо, което направих за себе си след като завърших училище, беше да се науча отново да бъда себе си. Нека си го кажем направо, училището или по-скоро гимназията са просто като джунгла. Ако не искаш да бъдеш сдъвкан и после изплют, трябва да се впишеш, няма как. Започнахме нашия разговор предварителен по телефона, в който ти ми каза, че си манифестирала това интервю. Какво значи това? Ами, съвсем скоро бях с една приятелка на плажа и от нищото си говорихме точно за вашата медия, както и за точно това предаване. И тя ми каза, смяташ ли, че мога да те поканя там? И аз първоначалната ми мисъл беше за момента не, обаче си казах не, закон за привличане. И казах да. Казах, че е напълно възможно и може би дори няма и половин месец по-късно се случи. Как през 2023 започнах да манифестирам пари и манифестацията ми се получава до такава степен, че самата аз постоянно се изненадвам. Манифестирането всъщност представлява манифестиране чрез закона за привличане, като закона за привличане гласи, че всяко едно нещо около нас, включително ние, включително дори ситуациите, в които се намираме, вибрират на дадена частота и отново, според закона за привличане, нещата, които вибрират на еднаква частота, се привличат. Пример, който аз много обичам да давам, е пример с парите, защото това е тема, която засяга всички нас. Ако, например, сме човек, който иска да изкарва малко повече пари, първото нещо, което трябва да направим, е да подобрим връзката си с парите. Да ги усещаме като нещо, с което ние можем да разполагаме, и то със самоувереност. И когато препрограмираме съзнанието си, вкараме тези мисли в съзнанието си, започваме да живеем като човек, който разполага с парите си, ние ще започнем да ги привличаме. Тоест няма да се налага ние да ги гоним, например да си търсим нова работа, ами възможностите сами ще започнат да идват към нас. Тоест във всеки един момент, когато ми се отдаваше някаква възможност да избера дали да съм самоуверената версия на себе си, аз избирам. И правех това, което тази моя версия би направила. Най-лесно, може би, обяснено за хората, които си казват, че това са празни приказки, е чрез положителния начин на мислене. Много хора най-вероятно са забелязали, че когато ние сме положително настроени, да кажем, към някаква ситуация, обикновено нещата се развиват по положителен начин. Точно това значи да вибрираме на дадена частота. Например, в случая ние вибрираме на висока частота, на положителна частота и нещата, които искаме, които също са положителни, ни се случват. Когато бях на 18, ми приеха в мечтания ми университет и с една от най-близките ми приятелки тогава манифестирахме да приемат и нея, което всъщност беше трудна задача, защото тя кандидатстваше за един от най-сложните университети. Познайте, приеха я. Много е популярно всъщност. Аз по принцип уча в Холандия, там вече почти завърших висшето си образование и забелязвам, че темата там е много често дискутирана, дори в съвсем така небрежни разговори, като например когато идва някакъв важен изпит, всички си казват: о, аз ще манифестирам сега хубава оценка, докато тук все още мисля, че хората не знаят чак толкова много подробности. Много голяма част от тях са чували, но може би не знаят как да го правят. Сбъдна една моя мечта, след като я манифестирах доста време, просто си бях казала, че това ще ми се случи и това ще съм аз. И вижте! Изпратиха ми сигнално копие на тази книга.
BookTok, всъщност то си върви и с BookStagram и с BookTube. Това е една доста голяма, между другото вече общност, което мен много ме радва, че е толкова голяма, от хора, най-вече е така пак около моята възраст, може би 15 до към 30 години, които обичат да четат. Това е може би основното нещо, което правят в социалните си мрежи. И всъщност BookTok в случая, TikTok, обаче страната на TikTok, която е пълна с книги. Там има ревюта на книги, представяне на различни книги, сравнения на книгите. Вече има, особено в така световен мащаб, инфлуенсъри, които се занимават само единствено с книги и с това да правят ревюта на книги и като цяло да мотивират хората да четат книги. Пълен ден без телефон или по-скоро без интернет. Добро утро. Предполагам, че като за начало трябва да решим какви точно са правилата на това предизвикателство. Като основното е ясно. Без интернет. Това ясно ми е. Не мисля, че ще бъде чак толкова трудно. Сетих се за друго забавление. Ще медитирам. Смятайте колко скучно ми стана. Енергията си върши работата, но твоята упоритост, труд, положни усилия за да се случи нещо също има значение, предполагам. Да, да. Със сигурност всъщност това е една тема, която моите родители доста често засягат, защото много често изпадаме и така само в духовното и забравям да споменавам, че наистина зад всичко това стои работа. Манифестирането е просто положителната черешка на тортата, която малко повече ни помага нещата сами да се придвижат към нас. Да, може да ми се струва невъзможно, само дето това, което аз искам, идва точка. Без напрежение, без чувство на липса, просто сигурност. Даде, ако ги имате тези неща, наистина нещата ще ви се случат, обещавам ви. Пазя си една като папка на компютъра с положителни коментари, която е пълна с хора, които ми казват: ти ми промени живота, заради теб успях да вляза в мечтания университет, заради теб станах самоуверена и така нататък. Просто ежедневно виждам такива коментари и страшно много се радвам, защото това беше целта ми. Осъзнавах, че живея живота си много по-положително на фона, например, на моите приятели и познати. Исках това да предам на хората и съм супер щастлива, че се получи и продължава да се получава. Здравей, България! Благодарим на Василена.